отче. Мир вам. Мир вам. Мир вам. Това е светена вода. Сенот се разплакал. Мир вам. Мир вам. Мир вам. Мир там. Отче, стига. Отче. Мирен там. Отче. Отче. Аз съм отец на фарфори. Избрах си това име, защото преди 20 години се ме фарфорих с попадията. По-проклето нещо вие не сте виждали. Какво? По-проклето нещо от попадията вие не сте виждали. Да Кои ние? Вие. Уж всички сме Божии чеда, ма тя от дявола да го ева. Вече съм сигурен, че в райската градина Ева освен ябълката е изяла и змята да го ева. Това ми е останало да го ева от семинарията. Пращам ги при Ева. Затова да го ева? Да го ева. Да, да го ева. Ева и Ева. Да. Затова я побивам сегистогис. Кога? Жената да го ева. Кога е да я биеш, все е късно. Значи с нощи се прибирам и я гледам по бадията, застанала пред една икона и се моли: Господи, направи нещо да го... Господи, направи нещо... Господи, направи нещо... Направи нещо да го... Направи нещо, да. Това е мръсница. На началника се оплаква от мене да го ева. Иначе с радост венчавам хората. Да не съм само аз, дето този деца е минал. Нали? Спомня си, веднъж бях отишли двама млади, мабулката грозна като Свети Георги Змея. Мяза на гранясала мекица да го ева. Дъвкана, те изплюта. Кой това, бе? Булката. Булката? Да, като на Георги Змея. Ама дъжелица е като на Георги китарата. Викам си, като се саресали хората, що да не се взема да го ева? Върви тържеството празнично, роднини плачат. Аз както си реда, питам: съгласни ли сте да вземете тази жена да го ева? А младоженица се приближи така до мен и вика: дядо Попе, можеш ли да ми предложиш нещо по-добро да го ева? Да пази Господ! Не ме разберете погрешно. Аз обичам жените. Значи като видя хубава жена, мандалото ми хлопва да го ева. Отраслото все едно камбаните Александър Невски бият. Лятото дойде една готина мадама с дълбоко деколте да се изповядва. Грешна, ви казвам, като задача по математика грешна. Значи като и надникнах в деколтето, страшна работа, ви казвам. Това е от Бога дар да го ева. Ма той там Господ давал, като на кръстник давал да го ева. Гледам в деколтето, кръстя се и повтарям: Боже, Боже, Боже! А от небето се чу глас: на фарфори! Най-после да ме повикаш да видя нещо, което си струва да го ева. Колко грешни жени има по този свят! Боже, Боже! Спомням си, веднъж дойде кметицата и ми вика: Попе, един мъж не ми стига. Вика: им пробвай с двама да го ева. Тя вика: и двама не ми стигат. Тогава с трима да го ева. Пак не стигат. С 10 пробвай при това положение. И с 10 съм пробвала, пак не стигат. Вика ми: жено, ти си феномен да го ева. Точно така, Попе! Феномен съм, а не курва, както говори цялото село. Ама иначе не. Не всички жени са такива да го ева. Не. Спомням си една двойка младоженци се женят в църквата, ама момичето честно, нали? То се пазило за след сватбата. Едва изчакаха да се свърши сватбата и се почнаха да го ева. Знаете ли колко неудобно се получи в църквата? Всякакви хора идват в църквата. Даже и Гуньо простия и той идва. Викам си: виж какво нещо е вярата да го е. Гледай какво нещо е. Ама той идвал за друго. Една миналата седмица влезе в църквата и започна да духа свещите. Викам: бе, Гуньо, какво правиш, бе, го ева? Какво е това нещо, бе? А той се хили и вика: имам рожден ден. Боже, сами се унищожим, Боже!
той и аз съм имал издънки. Спомням си на едно кръщане, взех бебето, сложи го във водата и започва да го поливам с един черпак. Майката като видя, дойде и ми вика: дядо попе, така с черпака ли трябва да се кръщава детето? Аз си викам: не трябва с черпак. Ама ела да бръкне с голи ръце ти в тази вряла вода. Боже. Иначе най-съм доволен, че успявам да накарам младите хора да повярват в Господ. Онзи ден срещам двама, дето бях ги венчал. Викам: помози Бог. А мъжа вика: дядо попе, воистина помози Бог в първата брачна нощ. Защото в брачното ложе бяхме като на църква. Тя се съблече, аз се прекръстих. После аз се съблякох и тя се прекръсти.